виж какво е огромно. По-напред. Те всичките са хубави. Виктория ресторант. Само че дали работи? Той хотел няма никой. Той хотел няма никой. И пък хотел няма никой в модела. Той хотел няма никой. После няма никой той от това. Аз после се скачам. Няма никой. А първо там вили деца и каза тати без на скачана дело, каза тати. Беше. Това не е ли хотел? Това е кател. Ето това. Вероятно предел. Не знам. Кател няма никой. Ох, чакай, че зяпам по обид. Няма никой. Аз пада историка. Ай, там има коли и има нещо друго. Няма да пада готино това. Чай да видим. Да, има лист. Има това лист. Ето това готино. Готино, това има и Спайс. някакво. Ето тук са се наред. Само това готино. Сега паркирана.